Здравейте, скъпи мои! За всички, които се интересувате как съм, ами не съм добре и сега ще ви кажа защо не съм добре. Днес официално подадох жалба в Софийска районна прокуратура. Подал съм жалба за нападението. Дал съм абсолютно всички видеозаписи от камерите. Дал съм телефонния номер на поръчителя. Дал съм имената на поръчителя. Дал съм абсолютно всякакъв вид доказателства за извършване на престъпление. Реакция от страна на институциите няма. Въпреки че това беше излъчено дори в национален ефир. Искам да призова и да ви помоля този видеоклип, който в момента го правя, да го публикувате, да го споделяте и да го коментирате, за да може най-сетне българската държава, то не е държава, ами не знам какво е вече, да се вземе в ръце и този случай да не бъде поредния потулен случай. Поредния случай, който ще бъде пометен и сложен в кошчето за боклук. Днес цял ден съм бил в районното управление, второ районно управление, дал съм показания, дал съм видеозаписи, дал съм всичко, абсолютно всичко. Но никаква реакция от страна на прокуратура и органите на МВР да бъдат задържани извършителите. Каква ми е сигурността, че тази вечер няма да влязат отново и да ми потърсят сметка защо аджаба съм ги изтопорчил в национален ефир и съм ги качил в социалните мрежи? Може ли някой да ми даде такава сигурност, че след 2 минути аз няма да бъда застрелян и те няма да се върнат обратно да си свършат работата, за която са дошли? Всеки може да е на моето място. Както виждате, аз се движа в колата. Аз не се прибирам вече в къщи 72 часа. Това не може да продължава. Категорично го заявявам. Това не може да продължава. Призовавам ви, всеки един от вас, който има толкова човещинка в себе си, оставете това какво работя, оставете това с какво се занимавам, но въпреки всичко